Добро утро с посвета у нас в 7 сутринта. 3121 са новите случаи на коронавирус у нас при направени 17277 теста. Това показва данните на един информационен портал към полунощ. Над 18% от пробите са положителни. В болница с коронавирус у нас са над 6600 души. В интензивни отделения са 502 пациенти. Починалите с вируса за денонощието са 95, като излекувани са отчетени 1724 души. 15301 дози от различни ваксини са поставени в страната през вчерашния ден, в който започнаха заявените имунизации чрез електронния портал на Здравното министерство. С две дози са вакцинирани вече близо 54 000 души. Усложнена е епидемичната обстановка в цялата страна. В някои области ситуацията вече е изключително сериозна. 7 области срещат трудности заради малкото останали свободни интензивни легла. Вече сме на 16-то място в Европа по заболеваемост с стойности от близо 400 души на 100 000. Мерките остават локални. Областните щабове ще решават кога и дали да ги затягат. С цел овладяване на ситуацията до 26 март към дистанционно обучение преминават всички ученици между 5 и 12 клас в София и областите Бургас, Силистра, Смолян. А в Добрич от полунощ маските на пазари и тържища стават задължителни. В Благоевград, Враца и Ямбол тази мярка вече е в сила, а от следващата седмица се очаква да влезе и на други места. В Свищов всички ученици от 1 до 12 клас остават вкъщи и ще учат дистанционно от понеделник до края на месеца. Там затварят и детските градини. Заведенията в много области работят с намалено работно време. Натискът върху болниците се увеличи осезаемо. Някои са, както вече ви казахме, с изчерпан капацитет. Понеделник отваряме отделението на ново. Вече графици са уточнени. Допълнително назначихме още два санитари, защото от предните, които бяха, не се отзоваха. Преди 3 седмици ние започнахме с процент на положителните проби под 4%. В момента сме над 20%. В отделния случай дори и по-висок показател. Улицата от Казанлък разкри оранжерия за марихуана. Този път в град Крън. Тя се помещавала в къща на улица Работническа, обитавана от възрастна жена. В мазето на единия етаж се отглеждала марихуана, която вече е била прибрана и криминалистите намерили само суха растителна маса. Жената, която живее в къщата, има 3 внуци. Пред полицията тя заявила, че не знае нищо за оранжерията. Извършени са претърсвания и изземвания. Полицейската акция е съвместно с няколко областни дирекции на Министерството на вътрешните работи. Гледам, 3 коли вървят тук леката кола върви отпред, след нея джипа, след нея другата кола. Отидаха там, слушам само тупур-тупур, затварят врати, отварят врати. И повече вече нищо друго не сме видяли. Президентът на Съединените американски щати направи специално обръщение по повод навършването на една година от въвеждането на ограничителни мерки заради COVID-19. Байдън обяви, че до края на този месец страната ще има 100 милиона вакцинирани срещу коронавируса, а до края на месец май ще е възможна имунизация на всички пълнолетни. Непосредствено преди речта си, американският президент подписа план за възстановяване от коронакризата на стойност 1 трилион и 900 милиарда долара. Джо Байдън призова отново американците да се вакцинират. Ако всички го направим, ако изпълним нашата част, до 4 юли има добър шанс вие, вашите семейства и приятели да можете да се съберете в задния си двор или при съседите си и да отпразнувате Деня на независимостта с барбекю. След 2 месеца най-строги ограничения Португалия започва другата седмица с смекчаване на мерките. От понеделник отварят детските градини и началните училища, както и някои второстепенни бизнеси. Подновяват работа фризьорските салони, библиотеките и книжарниците. Ако първата фаза на по-меки мерки не доведе до ръст на новите случаи, след 2 седмици ще бъдат охлабени мерките и за прогимназиалните класове, музеите, малките магазини и външните маси на кафенета и ресторанти. Гимназиите, университетите, театрите и закритите заведения с ограничен капацитет ще отворят най-рано в средата на месец април. Мерките в Португалия ще се преразглеждат на всеки 15 дни.
Последни приготовления преди 63-та церемония по връчването на наградите Грами. Тази година шоуто в Лос-Анджелис ще е по-различно, защото няма да има публика. Освен водещия Тревър Ноа, ще присъстват само участниците в програмата, номинираните и техните гости. Заради пандемията церемонията беше отложена от януари за 14 март. С най-много номинации тази година е Бионсе, цели 9 на брой. Сред останалите номинирани за Грами са Тейлър Суифт, Дуа Липа, Карди Би и Били Айлиш. Още актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Вижте след секунди и прогнозата за времето с Павлета Терзийска. Добро утро. Днес облачността над страната ще е разкъсана. Тази сутрин е почти тихо, но и студено с минимални температури между минус 7 и минус 2 градуса, в София около минус 5. През деня с обръщане на вятъра от югозапад ще започне затопляне и максималните температури ще бъдат предимно между 7 и 12 градуса. Много ветровито време в планините са силен по най-високите върхове на Рио и Пирин, временно бурен северозападен вятър. След обед температурите в курортите ще са положителни и ще са от 4-5 градуса в Боровец и Пампорово до 8 в Банско. На Алеко ще е около нулата. Облачно ще е над по-голямата част от континента. Да ще вали в Западна Европа, а в централните и източните райони от континента валежите ще са от дъжд и сняг. В Северна Германия и Полша количествата ще са значителни, в Германия ще бъде и ветровито. В южните райони от континента облачността ще е променлива. При вечер ще завали в Североизточна Испания и в северните райони на Италия, където дъждът ще се примесва с сняг. На Балканите значителна облачност и валежи от дъжд ще има в северозападните райони. У нас през почивните дни на отделни места, главно в западните и планинските райони, е възможно да превали слаб дъжд. Температурите ще се повишават и в неделя минималните ще са между минус 2 и плюс 3 градуса, а максималните между 12 и 17. Новата седмица ще започне с облачно време. В понеделник от запад ще започнат и валежи от дъжд, които до вечерта ще обхванат цялата страна. Ще нахлува студен въздух и във високите полета в Западна България и пред Балкана дъждът ще премине в сняг. Във вторник валежите ще са на повече места в централната и източната част от страната. Такава е прогнозата за времето. Останете с предаването.